къде? Снимам да ти дам. Дай, Айде пак. Мяс? Браво, я също ми Стоп сега. Давай малко. Чакай малко. Аз си прибъркам него. Може ли ме кажеш, дадаха ми един апарат под наем, мама? Харесва ли ти то? Що не ще? Не знам. Их, майка. Ако искаш да е папа, ще я кажа. Ще му го дадеш, той ще му го поправя. Едно камъчето. Камъчета може, да има, да няма. Чакай малко. Чакай малко, айде. Мечо по Дай на камерата. Чакай малко. Само шашно. Не дава идея. Айде. Той е тежко за зъби, това в момента не се скоми. Ми главата е намучена тук за зъби. Снимам ви. Айде. Не, едно камъче. Айде на цвет, това цвета. Оле, помини Може да малко. камерата.